Благодаря ви, че сте тук и се надявам, че няма да ви се налага скоро да сте отново на други такива места. Защото след като преди няколко месеца беше взредена редакцията на един вестник и не последва никаква реакция на властта, нито изпълнителната, нито съдебната, днес са взривени офисите на две политически партии. На Ред, законност и справедливост и в друга част на София на ДСБ. За нас това е един много ясен акт на сплашване, който всъщност обаче показва страх. Вместо да все е страх, тази бомба показва страх. Без да търсим каквато и да била политическа спекулация, фактът е повече от очевиден. Един ден след като обявих, че ако стана президент на републиката, ще уволня министър-председателя Бойко Борисов, пред офиса ни беше поставен взрив. И то взрив на 100 метра от сградата на правителството и на президентството. В центъра на столицата, в дълбоките нощни часове. Там и в тези часове, в които се пише политиката на България, в които работят мозъците на тъмните кръгове, които диктуват съдбите ни. За мен е повече от ясно, че дори да не искам да стигам до абсурдния факт, до абсурдната мисъл, че властта е поръчител или организатор на този атентат, повече от ясно е, че този атентат става възможен заради атмосферата на корупция, престъпност и толериране на мафията от днешното правителство, което властва в държавата. Искам да се разбере ясно. С подобни бомби нито ще ни оплашат, нито ще ни спрат. Ще продължим да осъществяваме активно своята политическа кампания. Обиколката на лидера на РЗС в страната няма да бъде прекратена. Той от вчера беше в Северо-Западна България, беше във Враца. Днес в 10 часа има насрочена среща с избиратели и брифинг във Видин, в 1 часа в Монтана. Няма да покажем страх, няма да покажем колебание. Повече от знаково е, че са взривени офисите на двете десни партии, които показват категорична опозиционност, РЗС и ДСБ. Повече от ясно е, че се търси внушението, че всеки, който се изправя категорично срещу властта, всеки, който заявява, че ще уволни министър-председателя, ще бъде заплашен и че могат от тук нататък да се очакват и много по-страшни неща. Много ми се иска да призова медиите да следят внимателно политическия процес в страната, защото очаквам да последват и нови страшни събития преди предстоящите избори. Последното, което искам да кажа е, че за нас е повече от очевидно, не само, че ресурса за управление, за морал отдавна не можем да говорим, на това правителство е изчерпан, но и че е задължително да се променят механизмите на властта, за да е невъзможно повече България да бъде мафиотска държава, държава на взривовете, държава на контрабандните канали, държава на политическата репресия. Бих искал да призова министър-председателя и вътрешния министър незабавно да вземат отношение по това, което се е случило, да попитам защо при много по-малозначителни криминални актове тичат да се снимат първи пред камерите, а днес тук не беше нито главният секретар на МВР, нито заместник министър, да не говорим за министъра, той не е и в България, доколкото знам, нямаше представител на Върховната прокуратура, имаше редови полицаи, които се опитаха да си свършат работата и ние им благодарим. Искаме това престъпление да бъде разкрито незабавно, за да се покаже, че в България има някакви остатъци на правосъдие, някакви остатъци на законност, въпреки липсата на воля на правителството да налага законност и ред. Ако не се вземат радикални мерки след това, което се случи, могат да последват и много по-страшни събития. В този офис всеки ден влизат народни представители, впрочем, много често знаете, влизат журналисти. Тук можеше да бъде убит служител на партията, можеше да бъде убит народен представител. Не бих се учудил следващия взрив да бъде в петък в 13 часа, когато правим редовните си пресконференции.
Настояваме държавата незабавно и вътрешен министър незабавно да осигурят 24-часова охрана на офиса на РЗС и лична охрана на лидера на опозиционната партия РЗС и на кандидата за президент, след като може да се осигурява такава на показващия пълно пренебрежение към държавата и не стъпваш в парламента Ахмед Доган, то такава трябва да бъде осигурена и на нас, тъй като съм убеден, че е налице много ясен знак за заплаха.